Искат да биеме. Абе, що нямаме демидж, Мила? Ела, помогни. Аре, че ни убиха, бе, Мило! Барона ни уби! Ма вие какво става? Що не дойде по-рано, бе, човек? Сега ни взеха барона. Трябва да пусна ут на барона. Мило, ние не можем да вкараме демидж. Аз ги задържам ние да се сметежат да вие да вземете барона. Толкова сте взели.